Приятели, здравейте! Добро утро! За много години на всички реших да направя видео за екипировката, която си закупих. Защо точно такава съм си закупил, защо тези цветове и изобщо какво си закупих за първата ми екипировка. Нека пристъпим към това, на което се спрях. Естествено, най-важното първо нещо е каската. В момента съм се спрял на Nolan N87. Сертифицирана е и има доста важни неща. Също така цената е доста добра, тъй като съм взел Basic модела, белия, с около 100 лева е по-евтина от другите по-цветните модели. Но ще ви обясня и защо избрах бяла каска. Да отворим. В момента съм понеже си взех тъмен визьор, този съм го сложил тук. Това си е оригиналният визьор на каската. Хубавото е, че има пин лок вграден. И доста добър визьор. Пин лок е много важен, особено за студено, хладно време, когато се поти стъклото. Така, ето и каската. Кутията. Книжка. Взел си едно боне. Хоп. Ето това е модела с черния визьор. Е доста добра. Доста я отваря черния визьор, поне според мен. И така, въздуховоди за проветрение, вентилация. Преден въздуховод. Тук е много интересна формата. Тук има за Encom, което е, мисля, че е системата на Nolan за комуникация. Тук има, ако искате, може да се закачи заден стоп. Мисля, че предлагат, но доста скъпичък. Отдолу защита от въздух. Готина бърза катерама. Всичко е сертифицирано. Не знам дали се виждат отводите на въздуха довътре. Антибактериална и отвътре. Механизма на визьора е на степени. Може на различни степени да се сложи. Откача се лесно от тук. Пригодена е също така за очила. Има възможност, но си има и вградени очила, които също са на степени. Ето ги. На различни степени. Бяла каска. Исках да си взема чисто бяла каска. Най-вече защото видимостта на бялото е доста добра. А за мен това ще е важно. Освен аз да имам перфектната видимост и аз да съм видим на пътя. Така. Някъде ето тук ще ви дам и характеристики бързи на каската. Както и долу в описанието за всеки един от продуктите ще сложа линк с YouTube видео евентуално. Пак на ревю на продукта. Така, слагаме каската тук, визьора и продължаваме напред. Следващото нещо, което съм си избрал е якито. Избрах якито на Icon Contra 2. Ето го тук по-долу. Не знам дали се вижда добре.
Има си книжки, сертификати, обяснения, кожа. Да, то е полукожено, полутекстилно яке с лазерно пробити отвори за вентилация, перфорация, така да се каже. Хубавото на тия яките е, че имат, ето има подплата, има вътрешен джоб, мисля, че е водоустойчив, подплата се маха. Хубавото е, че включва D3O сертифицирани протектори, ето го гръбния, може да го видите. Също така има такъв протектор и на рамото, ето тук е, както и на лаките. Протекторите се местят нагоре-надолу, тези на лактите. Циповете са промазани. Има рефлектори, не знам дали се виждат, за отражение. Също така тук на ръкавите имаме за пристягане на две места. Ципчето се отваря и тук, за да може да влиза въздух и да се проветрява добре лятото. Друго, какво имаме? Такива елементи, които се разтягат за удобство, както тук, така и на гърба. Когато сме на мотора, да не ни предърпва самото яке. И така, кожата е на местата, които са по-застрашени, където имат нужда от по-голяма протекция. Тук отдолу имаме също за пристягане на якето. Да го видим и от другата страна все пак. Ето го. Светлоотразяващи елементи. По-дълга. Отзад на кръста е по-дълго. Тук горе също елемент. Отстрани. Icon Motorsport. И отново, разбира се, една от причините да го харесвам това яке е цвета, тъй като е по-забележимо. С бялия му цвет, бялата каска, се надявам да съм по-забележим. Отново ще приложа отстрани малко повече описание за продукта. Така, на трето място какво взех? Ръкавици, отново Icon. Исках да ги съчетая с якето и да взема възможно ръкавици с най-добра протекция, така да се каже, от серията. Взел съм къси ръкавици. Icon Hypersport Short варианта. Отново D3O протекция. Ето и тях. Хоп! Това е лявата. Както виждате, ще пусна и горе описанието. Кожа, протекция на длани. Тук имаме връзка с малкия пръст. Мисля, че карбон отгоре, разделен на две. Също тук е много интересно е това нещо, което дали уж е за удобство, така че да не обтяга. Ще сложа да ви покажа. Ето е рамката. Когато тук вентилирани са отново, протекция на кокалчетата, протекция на тук отгоре. Това е направено така, за да не ни опъва. Кожа отдолу, протекция на дланта и мисля, че има D3O подплънка някъде. И като цяло са доста удобни, макар че още са чисто нови. Това е от към ръкавици. Надявам се да ви допадат. На мене ми допадат. Още един път ще ви кажа, всичките тия неща ги взех с доста голяма отстъпка, иначе ще ми е доста трудно да ги взема на куп. Продължаваме. Обувки.
Обувките доста ги мислех кои, но се спрях в крайна сметка на едни Alpinstar. Чудех се между два модела на Alpinstar, но избрах ето този вариант. Мисля, че се казваха Jam. С две думи, както виждате, обувката прилича на най-обикновен кец, ежедневен, което е готино, защото ако отида до офиса, няма да има нужда да се преобувам. Ще мога и с тях да си седа. Въпреки че не са най-удобните. Доста са твърди, трудно се гънат. Разполагат с вътрешно осигуряване за глезена. Тук са с мембрана. Мисля, че бомбетата са усилени, както и петата и подметката. Трудничко се ходи с тях. Кожа са. Но ежедневието и това, че са отново черно-бели. Също така изкарах късмет, защото бях последния чифт буквално в магазина. И бях точно моят номер и нямаше как да не ги взема. Така. Следващото, което си купих, са дънки. В момента обаче не са тук при мене, но ще ви покажа малко по-горе. Избрах модела на Icon MH1000, отново с D3O протекция на хълбоци и колена. Подплънките на колената се местят нагоре-надолу и самите дънки са от... вижте в описанието. Мисля, че кордура, арамид и кевлар. Продължаваме натам. Протекторен клин реших да си взема в случай, че реша да съм с нормални дънки, все пак да имам някаква протекция отдолу. Пък и защо не за дълъг път мога да комбинирам и самите дънки на Icon с този клин. Както и за други спортове. Клина е доста добре. Ето го и него. На Icon Armor. Field Armor. Само да ви покажа. Ето го. Клин, доста вентилиран. Проветрив. Доколкото знам, здрава материя. С кевларно покритие D3O подложки против удар и против триене. На опашатата кост, на хълбоци, на бедра и на колена. Даже има и отстрани на прасеца протекция. Това нещо мога да си го обувам под обикновени дънки дори, с цел да съм предпазен. Окей. Към това оборудване съм си купил още едни неща. Раница. Харесва ми просто. Ето този модел на Icon. Доста ми допадна. Ще ви покажа. А, 23 литра чантичката. На описание по-горе ще ви сложа пак. Закачане отпред, закачане на кръста. Цвета. Това е едно от нещата, за което взех тази чанта. Уникална видимост. Както му казват High Vis, High Visibility. Тук има отсек с джоб. Мисля, че може би за термос, за вода. От тази страна пък е отсека за лаптоп. Отново светлоотразителни детайли. Вътре си е доста голяма. Горе има отделение, отново джоб. Мисля, че има и още един джоб от тази страна, който е топъл джоб, отвътре е мъхист. Доста мъхист. Вътре си е широкичко. Тук също има джобчета. Дали се вижда. И кукички.
И естествено отдолу има, аз му викам парашут, те ми се смееха в магазина. Това нещо е дъждобрана на раницата, който също така има опция да се закача и тук долу, с което да пренасите каската си. И колкото и смешно да е, третата опция е парашут за мен. Надявам се да не го използвам. Връщаме го обратно. И мисля, че е доста симпатична раницата. Тук се затяга. Ще ми свърши работа. Мисля, че ще ми свърши добра работа. Така. И на последно място си взех един аксесуар по-скоро. Ето тази раничка за крак. Връзва се за бедрото и за кръста. За какво ще използвам? Може би за документи, телефон или нещо друго. Просто исках да имам една така раничка. Също си има водостойчив цип. Мисля, че обема е 1 литър и си има дъждобран за нея, който слага отгоре. И това е, приятели. Най-общо казано е това. Средоточил съм се, както ви казах, над протекцията. Всеки едно нещо да има необходимата протекция за моите цели. Средоточил съм се също и над това да бъда забелязван по-лесно. Т.е. да имат голяма видимост нещата. И това е за сега. Надявам се видеото да ви е харесало. Аз продължавам с кафето и да работя. И пожелавам да бъдете здрави най-вече. И до следващото видео.